Всички чужди видове всъщност са дошли заради ценната си кожа. 62% от българите искат България да бъде забранена дейността ферми за ценни кожи. Дори за хората, работещи в този сектор, е много трудно да, след като са видяли всичко, което се случва, да продължат да работят в тази работа. Икономически интерес след това намалява, само че животните остават в природата и нанасящи. Вместо за гражданите, институциите работят за определени групи от хора. Проблемът е много по-глобален и смятам, че тези ферми нямат място в България. Ако политиците отразяваха това, което гражданите смятат, този законопроект отдавна вече трябваше да бъде приет. Казвам се Йордан Кошев и съм доцент по екология, доктор по зоология в Института по биоразнообразие и екосистемни изследвания към Българска академия на науките. Работя повече от 25 години с бозайници. Изследвам дребни бозайници и средни. Това са поровите бозайници също, като видра, норка и подобни. От няколко години се занимаваме с чужди видове бозайници, каквито са нутрията, ондатрата, енотовидното куче, а вече и американската норка, понеже в България зачестиха съобщенията за американски норки в дивата природа или в населените места в близост до фермата за американски норки. При периодичните проверки на Агенцията по храните, областната агенция по храните, всичко във фермата изглежда наред. Според тях не е възможно да избяга норка от тук, въпреки че има постоянно сигнали на граждани, които намират норки в дворовете си, където те са нападнали техните дворни животни. През 2019 година, март месец, участвах в междуведомствена комисия между РИОС, Стара Загора, БАБХ, Стара Загора, като представител на зоолог на Българска академия на науките. Това, което аз установих, беше фрапантно. Въпреки че много се бяха погрижили, всъщност си личеше, че норки излизат постоянно. Обърна внимание на комисията, но за съжаление моите констатации влязаха само като особено мнение. Не съм присъствал на втора комисия да видя дали са взели мерки или дали са изпълнили мерките, които са им препоръчани, но за мен е важното, че има норки отвън. Тоест има норки от дивата природа, което показва, че каквото и да направят вътре, всъщност норките продължават да бягат и да населяват околностите на фермата. Дори и по-далече вече имаме случаи, то документирани на видео, на 20 км от фермата. В центъра на Стара Загора също има вече няколко сигнала за хванати норки и на места, които са на десетки километри от фермите. В Гълъбово също, в реката край Гълъбово имаше избягала норка, която е заснета на видео. Тази идея за организиране на гражданско ниво се оказва изключително важно, особено за, да кажем, една държава като България, в която, за съжаление, знаем, че институциите не винаги работят, закона не винаги се спазва и съществува това непрестанно чувство за несправедливост, защото може би знаем, че вместо за гражданите, институциите работят за определени групи от хора. Трябва да се отбележи, че фермите за отглеждане на животни за кожи са признат проблем не само за биоразнообразието, а и за човешкото здраве. Такъв е случай с, например, COVID-19, който плъзва по норките. И в българската ферма също имахме случаи. Доколкото си спомням, от 100 тествани животни, 89 бяха заболели, като може би си спомняте, но в Дания имаше случай, в който норките предадаха обратно на хората мутирал вирус. Въпреки че в програмата за превенция на COVID в
фермите за кожи, която и Агенцията по храните изпълнява в нея, пише, че трябва да се извършва секвениране на самия вирус, за да се разбере дали след като вирус е попаднал от норките, след това той се върна обратно при работниците или служителите във фермата. И те не извършват това нещо. Дори се оказа, че в България нямат условия за това нещо, въпреки че им е заложено в програмата. В това отношение проблемът е много по-глобален. Аз се занимавам с биологично разнообразие, не толкова с хуманно отношение. И смятам, че тези ферми нямат място в България. Преди години смело може да кажем, че никой изобщо не знаеше, че, например, в България има ферми за ценни кожи, а вече една голяма част от обществото знае, че в България има ферми за ценни кожи и даже знаят защо те са проблем. Не само етичен, замърсяване и така нататък. Ние сме провеждали социологически проучвания по тези въпроси. Преди 2 години социологическо проучване показа, че 62% от българите искат България да бъде забранена дейността ферми за ценни кожи. Днес този процент е 70%. За самите ферми е трудно да намират работници и те постоянно се сменят всеки сезон, защото дори за хората, работещи в този сектор, е много трудно да, след като са видяли всичко, което се случва, да продължат да работят тази работа и при първа възможност се разделят с нея и търсят нещо, което да е по-близко дори до техните ценности. Основополагащи закони, които биха разрешили проблема, това са закон за биологичното разнообразие, който в член 67 всъщност има много добре описана процедура за предприемане на отглеждане на чужди видове в България, която включва научна експертиза, разглеждане на научен съвет, утвърждаване от министър. В такъв порядък нещата с настоящата ферма не са изпълнени, защото те са считали, че видът се отглежда на затворено, контролирано пространство и не може да избяга. В продължение на 2 години бяхме сложили около самата ферма, на няколко километра от нея, фотокапани. И това, което ни направи впечатление, е, че един широко разпространен в България вид, за който се знае, че е основна храна на норката, това е един воден плъх се нарича или водна полевка. Не заснехме нито един индивид от този вид. Това също се знае в Великобритания. Тя унищожава цели популации и се налага англичаните да си внасят водни плъхове и да си ги пускат във водоемите. Преди 5 години бяха внесени над 50 000 подписа по Националната гражданска инициатива за забрана на добива на ценни кожи. И в настоящия парламент 5-ти път вече се внася инициативата. В момента все още е на същото ниво, каквото и в предишните внасяне, стигнало само до комисии. Друг закон, който е основополагащ, това е Законът за ветеринарно-медицинската дейност. В него са описани дейностите, които дават да се отглеждат животни, как да се извършват. И там с едно кратко текстче може да се забрани отглеждането на животни за ценни кожи в България. А това е много важно, защото всъщност всички бозайници, които са дошли в България, чужди видове, всъщност са дошли заради ценната си кожа. И икономически интерес след това намалява, само че животните остават в природата и нанасят щети. Намираме се пред експозицията с чуждите видове. Един от най-масовите бозайници, който е чужд инвазивен вид, това е нутрията, която сега е масов вид в България, който нанася много щети, изравя диги, микроязовири, опасност от наводнения. Друг инструмент така за разчитане на обществените нагласи по тези въпроси са гражданските инициативи, които събират подписи. Ние лично инициирахме национална гражданска инициатива, която да пита българите дали желаят в България да бъдат забранени ферми за кожи. Тя беше много успешна и събра 50 000 подписа. Ако политиците отразяваха достатъчно това, което гражданите смятат, то този законопроект отдавна вече трябваше да бъде приет. Надяваме се в това Народно събрание да има достатъчно дълъг живот, така че да може да бъде разгледано. Има крещяща нужда от граждански образования като наш, защото всъщност ние може да имаме функцията на един пряк обществен контрол. Българското законодателство позволява НПО-та да упражняват граждански контрол, т.е. ние принципно имаме правото да влезем в фермата за норки
и да подаваме директно сигнали към съответни институции. Друг е въпросът защо никога не сме допускани. 2022 година едно от междинните правителства успя да издаде една забрана за отглеждане на норки в България, която след това от собствениците на фермата беше обжалвана в съда. Все още седи в административен съд. Това е една добра посока, като им се дава гратисен период да се пренасочат, да използват на други ресурсите си, а не веднага да прекратят естествено. Другият вариант, който е много удачен, това е да влязат законови промени. Закон за ветеринарно-медицинската дейност. Няколко пъти се внасят от депутати закон за изменение и допълнение на този закон, но тъй така ли не стигат до зала, където да се разгледат. Това също е един от вариантите. И трети вариант, който Германия прилагат, да повишат изискванията. Така че да не излизат норки от тази ферма, като повишаването на изискванията понякога отказва самите фермери. Намираме се до оградата на фермата за норки край село Маджерито. Аз съм Владимир Гоен и съм част от Сдружение Кажи. Аз съм Мила и съм част от Сдружение Кажи. Абревиатурата Кажи всъщност идва от кампании активизъм за животните в индустрията, като разбира се получава тази игра на думи Кажи, която може да се възприеме като разкажи за животните, бъди техният глас. Това, което ме мотивира е огромното страдание, ненужно страдание. И се радвам, че все повече хора споделят това мнение и подкрепят инициативите и се надявам това да се отрази също и на ниво национални политики и стратегии, които са свързани с хуманното отношение към животните.